Здравейте, приятели, аз съм БГ и днес ще свършим поредицата на Майнкрафт, наръчник по строителство. Това е последният епизод и така май 11-тия, не съм много сигурен, но май да. Ще видите в заглавието. И в миналия епизод не можах да ви допрочита тези неща, които сега ще ви прочитам. И те са полезни линкове. Прегледайте тези полезни сайтове. Те наистина ще допринесат за твоето изживяване в Майнкрафт. Тук го пише. Тези малко букви. И започвам. Официална страница www.minecraft.net. Официален вебсайт на Mojang www.mojang.com. Онлайн енциклопедия за Майнкрафт www.minecraftwiki.net. Официална страница в Facebook www.facebook.com Minecraft. Канал в YouTube на екипа на Mojang. Извинете, че така се изкрачвам, но има нещо на гърлото. Канал в YouTube на екипа Mojang www.youtube.com/Team Официална страница на Minecraft Twitter https://twitter.com/Mojang. Официална страница на Jeb в Twitter https://2